И здравейте хора! Днес този мап е създаден от един мой приятел и той ми каза, че е много интересен, но сега ще разберем какво пише на тази табела. Там е яката къща. Ще видим после. Ще качим по стълбите да разберем какво има. Чест. Ще изненада. Да видим. Диаманти! What the fuck? Какво стана? О май гад! Що се случи? Сега как ще слезна? Тук. 42 диаманта. И добре, да отидем към яката къща. Топ, пиро, пиро, пиро. Тип, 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 тип. Какво е това? Това троле. Да не избухне пак нещо. Пак табели побиват ме тръпка вече. Давай, само направо. Има нещо като купчинка. Изтъпи, там има яко нещо. Ще разберем. Надявам. Пипи. Сигурно това е яката кученка. Едно ми харесва. Че да я видим. Тук ще има нещо яко. Стоп. О, не! О, не! Какво беше това? Виждане!